Здравейте хора, днес ще играем на Roblox с... Илкай! Да, аре. Чай, че е малко възрастно. Той на мен, междуто на мен не ми забива хора, но в принцип при видеото мое ви забива, съжалявам наистина. И при мен не забива, защото наистина прави графика на това. Да, хора, при вас може малко да забива. Защото вашата графика на YouTube може би да е по-бързо. Не в YouTube. Не, аз от това приложение, което снимам повече забива. Малко забива това приложение, нищо. Все пак се вижда. PewDiePie е играл, да си играл. Кой друг? Ко? Нищо. Аз между другото много обичам да игра тази игра. С кой ти е? Ние не можахме да играем тази игра, не можахме да завършим. Сега ще можем. Да. Къде между другото и аз ще съм на тема. На какво? Вкъщи бе. Далеко. И така хора, вече почваме играта. Първо да ви кажа едно нещо, най-яката игра ще е днес. Ако единият умре, другият ще умре, пак е едно и също ще правя. Аре, какво ще съм хора? И аз ще съм... Аз какво ще съм хора? Сигурно плеер, нали? Плеер съм. И как? Мамко! Плеер! И ти ли си? Нищо. Да. Добре дошли в игра на калмари, в Squid Game. Добре дошли в играта на калмари. Това е червен светлина, зелен светлина. Преминете от другата страна и ще бъдете в безопасност. Добре. Нали знаеш как се играе, окей? Какво е гонче? И... може. Бебе, Айде. но малко спуснах звука. Добре, нищо. Не, хора, не трябва да умирам. Даже дай компания. Не трябва ли? Не, без да искам мръна, хора. Добре. Нищо, не ме убиха. Хора, съжалявам обаче пак, че е без... Хора, съжалявам, че е без камера, просто няма как. Много е трудно. Спирам. Продължаваме. Аре, спечелих, хора, спечелих. И окей. Спечели ли? Да, ето те става. Давай. Давай. Айде, спечелихме. Спечели. Добре, я чуя малко да си хапна. Ще бутам хората. Бутеги. Ще те бутам, за да не можеш да спечелиш. Писа нещо на руски. Що псуваш 16-те? Защото руснаците не са като българи. И турците. Тюрен ти е Brawl Stars, бе. Едгар. Това ми е... аз не съм Едгар. Някой се е кръстил Едгар, бе, окей? Някой се е кръстил Едгар. Къде? Истина, някой се е кръстил Едгар. Виждам истина. Защо се е кръстил Едгар? Защото играе Brawl Stars. Да. Така можеш да разбираш дали играе Brawl Stars или не, нали? Окей, моля те пудна. Да, много хора са умрели. Окей, ела. Ясно. Никой не умре. Аз те бутах. Не ме бутна ти, окей. Не. Аз пробе. What the fuck. Опа, хора, съжалявам за съвнята. Какво ли каза в момента? Записвам аз. И аз се записвам. И ти ли записваш видео, бе? Да. Аз знам, че няма да включиш. Няма да записвам, ще го гледам. Да, аз си качи най-горе в това, което беше. Че аз може да съм с пръчка.
поръчка ли съм? Не съм, добре. После сега няма да умирам, защото сега съм като протата. Дано да не умирам да кидам. Хора, помните ли в миналия епизод как умираше? Да, как умирах на ден. До свършването на играта. Най-долу съм, падам на най-долу. Има нещо, което ме разсейва. Къде си, бе? Има нещо, което ме разсейва. Какво? Мама, Къде си, бе? Кай? не съм казал на тебе, че ще ме май так така, както миналия път пробвах да минавам пак пада. О, не трябва да пия вода. Само едно. Който казва, че аз съм вътре. Юкай. Междуто, Юкай, виждам те пак. Виждаш ме? Между другото... Не, трябва да спира... Не! Дай ме обадай да ме... Нимай, че там има такъв с поръчка. Това пробвам да бягам. За това не искам да падам. Това играе пътно. Браво, бе, Юкай. Браво, бе. Аре, аз скачам. Уи. Оп, паднах. Пако. Дай ми пръчката, бързо. Дай ми пръчката. Оп. Не мога. Просто не мога да играем. Кой? Какво стана? Падна. Телефонът ми падна това. Препоръчително е да изключите други да го не включат. Лека нощ, сладки сънища. О, да, лека нощ. Голяма лека нощ е. Много лека. Да, много лека. Да, много лека нощ е. Къде си? Трябва да ти кажа на къде, На дясното, на... Видяхте, но Нека най-силният оцеле през нощта. Аз тук не правя нищо. И никой не ме вижда. Нека най-силният оцеле през нощта. Хора, аз съм тук. Аз ако умирам, аз имам ревейс. Хора, аз съм по средата на леглото. Нали има няколко легла? Да. Аз съм по средата. Аре, аз почвам да се бия. Виждам. Виждам те, стига, бе. Не се бива, Брат, идвам тук да ти бе. Нормален си, бе, брат. Как може да го кажеш? Бягам, Сашко. Бягам. Чом. Елате тук, брат. И приличаш на това макарон. Свърши. Не можа да ме убиеш, бе. Добре, хора, тук какво ще правим? Нарежете бисквитката, като следвате линиите. Ако бисквитката се щупи, вие ще се елиминираме. Вие ще сте елиминирани. О, не, добре, трябва да внимаваме. Дано да не би излиза, когато с нещо. What the fuck, какво това? Какво ти се падна? Това, което аз не исках. Какво ти се падна, бе, брат? Кръг. Ето е най-лесното. Кой кръг, бе? Къде си? Готова, аз съм готов. Юкай, я ми кажи, кой ти се падна. Чакай, че още пробвам да работиш. Готова. Къде си? Какво ти се падна? Чувам, там къде ти си. Това е най-якото, бе, брат. На мен ми се падна и това. Това е? Това не е яко и това не е яко. Не, това е най-гадното. Нека да видим. Не прочетох. Не, това е много гадно. Аз много умирам, брат. Не искам. Това е много гадно. Кой скача сега? Пада ли си? Не. Майка ти падах аз. Не, аз падах. Между хора, аз мога да... Аз имам ревайс. Хора, да, и аз имам ревайс, колко.
Хора, аз имам ревайв. Паднах споко. Айде, вече сме живи. Да. Знаете, тренировката е отдел... О, не. Идвам по тебе. Не сме приятели, няма да се замогна. Не, аз слезнах и тук по средата. Едгар идва, ме бият. И окей, Едгар не можем да го убием. А? Едгар не можем да го убием, защото той е специален. Да, но хората идват само на мене, брат. Да ти помогна? Много ще да ме убиват даже в последната игра. Опа, паднах. Добре, хора, аз почвам се... Не, аз ще се бия. И аз ще се бия. Айде да се бием. Не, няма да се бием, не. Не. Не с Няма тебе. не. Не с тебе. Другите ще. Едгар не можем да го убием, обаче. Добре. Не можем. Хора, аз съм мишка, не мога. Умирам! Бегай. Не. Луйня! Не. Имам много малко кръв, хора, имам много малко. Няма да биеш. О, yes, хора. Надявам се всички да сте си почивали добре. Много добре си почивах, Да, вие ако почивахме. Да, направо жените си. Юкай от моят блора са. Не си от моят блор. Спейш трябва да цъкаме. Спейш, да. Аз знам как да го натискам по-бързо. Ти там мапа с друг някакво. Не, хора. Добре, хора, аз имам ревайв споко. Аз мога да се съживя. Не. Ние спечелихме. Добре, аз ще съживя нищо. Аз се съживих. Ти умре. Не, съживих се. Тук не знам, моите. Тук трябва да залагаш топчета. Това е най-трудната игра. Тази игра ще се опитваме... Трябва да казваш четно или нечетно, разбра ли? Четно или четно. Трябва да познаваш дали са правилни топчетата. Добре. Какво трябва да правиш сега? Трябва да слагаш топчета, значи трябва да заложиш топчета и да кажеш дали са четни или нечетни. Неговите. Добре, аз казвам четни. Аз казвам четни. Аз казах четни. Не, загубих. Не! Имам 5 топчета. Добре, сега ще кажа четни пак. Аз пак ще кажа четни. И аз съм. Дано да не умирам. Не! Защо на ми 3 топчета? Казвам четни. И аз казвам. Хора, аз мога пак да се съживя. Нечетни била. О, май гад! Yes. Така, сега залагам... Нечетни. И аз нечетни. Айде. Не, майко. 3 топчета ми останаха. Добре, давам четни. И на мен четни давам. Четни. Четни да. Четни. Или пак не четни. Не, четни. Колко са топчета? Yes, добре. 3 топчета ми дойдаха. Дай при мен. Добра работа, имате повече от 0 топчета. Много топчета. Аре, няма да умрем. О, Юкай, тук обаче трябва да се бие много. Тук трябва да се бие много. Това е финала, Юкай, това е финала. Който оцеле, печели. Трябва да се бият. Ама аз не искам да тръпнем тебе. Трябва да сме в един кръг по някой път. Не, трябва да... Не, Юкай, трябва да се бием. Това е финалната игра, няма как. Иначе. Нямам време, ще трябва да малко да уча така. Ама не, Юкай. То ще каже, че трябва. Добре, умрява.
Гледай, идва някой към мен. Да се биете сама. Не трябва да седим в кръга. Не трябва. Умрях. Защото излезнах от кръга и умрях. Хора. Мога да се живя. Мога да се живя. Мога да се живя. И аз съживих с хора. Хора съживих. 200 моторища, 300 моториста, 400 моториста, 5 Илкай се съживих, сега ще спечеля заради тебе, разбира ли? Ще победя заради тебе. Чакай, мутни. Преди малко е бах телефона. Мутни бе, брат. Ке, брат? Умрях заради тебе сега. Умрях заради тебе. Имаш ли ревайв? Не, нямам. Да, хора, толкова ли беше да казвам? Не, чакай да видим какво ще стане после. До финалната игра дойдохме и умряхме. Аз имам един ревайв. Леле. Добре, окей, аз мисля да им казвам начало на хората. Добре, Ама чай да се съберем. 200. Де се, брат? Взех един ревайв. Тук в началото. Да, аз съм това. Ти не си в играта? Добре, окей, аз ще излезна и ще влезна пак, разбира ли? Ама през теб, влизам през теб. И хора, това ще е видеото от нас. Довиждане, хора! Айде!